Хапва Събвей сутрешно. Закуска за шампиони. Аз хапвам грекче. Бачка ми ги. Не, мафиозо. Номер. Оп. Ето го. Човека хапва. Момчето от вчера, дед беше с нас, той ще замина. Мичето. Той не искал с нас да яде. Много пратка имал, много ще раздавал, такова глупости пълни. Без да хапнеш ти не мога да работиш. Абсолютно. Той обича да казва, гладна мечка хоро не играе. И явно го казва само на другите. Аз ще го правя после. Слънчево време. Времето е добре. Аз в моя канал вчера ви казах, че днес ще ви снимам времето. Да ви покажа, че няма да е хубаво, обаче пък и днес е хубаво. Не мога да повярвам. По принцип, приятел ще случва. Ама, лек ден ви желаем. Чуваме се, виждаме се. Ще ви апдейтнем после как върват нещата. С пратките, като приключва. И така дали ще направим едно Амазонче. Мога да направим Амазонче. Човека обувките му 300 евро. Пантовки съм на работа, защото е по-удобно. Айде, чао!